Ако вашият рафт с книги прилича на храм, вие сте истински търсач на духовност. Хайде да се потопим в света на божественото вдъхновение в литературата и киното. От епичните разкази в хиндуистката митология до трогателните притчи на християнството, религиозните теми са вдъхновили безброй истории. Вземете, например, животът на Пи от Ян Мартел, завладяваща история за едно момче, тигър и борбата за вяра и оцеляване. Или какво ще кажете за 10-те Божи заповеди, филмов шедьовър, който пренася библейския изход на екран? За тези от вас, които са привлечени от будизма, Сидхарта от Херман Хесе предлага дълбоко пътешествие към духовното откритие. И нека не забравяме хвърчещи хвърчила, който ни потапя в ислямската култура и търсенето на изкупление. Независимо дали търсите просветление или просто добра история, тези произведения ни карат да се замислим за същността на човешката душа. Така че вземете книга или си пригответе пуканки